Здравейте, драги зрители! Днес ще правим суши с кънка и черешка, вишна. Сега, чакай. Да, първо трябваше да се отстрани. Чакай малко. Да се пръшим. И така, почваме. Жум. Разрязвате. Да махнете обелката. И костилката. Сега. Ето костилката, тя ще се... Така. И... Оп, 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 оп. Стига се повтаря лоп. Да, премахнахме костилката. Имате пюре. Блок и блок. И това вече не е суши. Беше объркване, че е суши. Но ние ви представихме как се прави желе. И там каквото си го наречете. Бай-бай. Саки!